хора, аз съм в мене си, не спра Томбо, в България, 5 епизод. И да, както виждате ви обещах, ето на този сет. Сетът е Protection 3, Respiration, каската е Protection 3, Respiration 3, Activate 1, Chestplate Protection 3, панталонки Protection 3, Unbreaking 3 и най-хубави са ви бутушките Protection 4, Unbreaking 3. Мечевия Sharpness 3, една легендарка, печелите също и ето тези пошънки и 3 Netherward. Не, може да включи повече Netherward, не знам. И сега кажете, хайде на YouTube. Чакайте. И така. И да, както знаете, и Лил 087 вече почна снима. Каналът му е Lil Play for the Win. И както гледате, почва. Ставам си сета тук, не в хома, нарочно. Имам две легендарки, които си мой. И не ги дам на никой за сега. Може да правя ще правя вече по-скоро томбълки. И така. Вече не се спаунера. Тези тъпи неща няма смисъл да ги вкарам в томбълката. Томбълк такова не би трябвало. Така. 32. Не, чакай. Да, и е това добавим в томбълката. Това не трябва. И е това томбълката. Сложи пошънки. Да се взем за мен. Взимам пошънките, може да бъдат без пошънки, не ви пречи. Ако ви пречи, ще сложи тия две пошънки. Така. И сега кит старт. Хора. Не знам. Има ли хора? После ме почнат. Warframe. Да, хора, аз направя много ПВП, понеже няма хора стабилен сет. Така. Чакайте, имам. Нямам стабилен сет. Го и Лил. Към цифрата е да кит старт.
Да, забравих нещо да ви кажа. Да се запишете с долната пишете запис. Запис, тире и, например, ника ви е ник БГ. Аз така пиша. Или ник БГ 123. Пишете запис и има в играта. Да се запишете за томболата, трябва да лайкнете клипа, да се абонирате за мен и с това. Томболата ще е тегла след като удара 100 абоната. Да знаете, не да чакате. Така че пращате на приятели да станат по-бързо 100 абоната и да спечелите се. И ако някой не спечели, да не се сърди, ще има много томболи, не само тая. Поне за сега е там само тая, после не знам, мисля, про четворка, мисля да ги енчантвам. Нещо ме домързе и само про тройки падат и глупости, така. И затова дано ви хареса томболата. Надявам се. Виждате, е това. Това ми е почерката. И да, хора. Знам, казах, че е 5 епизод, но беше много скучен, само томбола. И това да кажете. Бъба. Чакай. No. Sorry, пише грешно. Да, чакаме. Бъбаята. Вижте колко много пике. Да. И това беше от мене, аз бях в мене MC и благодаря, че гледах. До другия епизод.